Демократична България и Изправи се БГ, ние идваме, отказаха да подкрепят правителство на Има такъв народ. Заявиха го ясно и в публичното пространство. Това означава следното. Протестът срещу ГЕРБ и всичко свършено от ГЕРБ са останали в миналото, а в настоящето и в сегашния парламент има политически амбиции, всякакви амбиции, лицемерие, лъжи, предателства и игри, абсолютно неприемливи за мен и моите колеги от Има такъв народ. За това ще се случи следното. Първо, предполагам, ясно става, че ние направихме всичко възможно и всички компромиси и жестове към така наречените партии на протеста, за да подкрепят правителството на Има такъв народ като първа политическа сила. Направихме всичко възможно. За да са спокойни хората, за да има правителство. И за да са доволни от партиите на протеста. Но това не се случи заради поведението и в крайна сметка предателството на Демократична България и Изправи се БГ, ние идваме. Не е тежка тая дума. Предателство, предателство, когато някой те предаде. Затова е предателство. И затова ние утре изобщо няма да предлагаме за гласуване проекто кабинет, защото ясно бяхме заявили, че без подкрепата на тези партии, имам предвид партиите на протеста, ние няма да предлагаме кабинет. Второ, това означава, че отиваме на нови избори, защото ние, като първа политическа сила в сегашния парламент, няма да подкрепим нито партиите на статукото за следващ кабинет, нито Демократична България, нито Изправи се БГ, ние идваме. Разбира се, че съществува вероятността, според Конституцията, при следващите две възможности, определени от Конституцията, Демократична България и Изправи се БГ, ние идваме, да постъпят национално отговорно и да се съберат с ГЕРБ, ДПС и БСП, да създадат правителство и да управляват заедно, както го правеха до неотдавна. Трето, на президентските избори, които предстоят след няколко месеца, Има такъв народ ще подкрепи кандидата за президент Румен Радев, защото той най-много изпълва със съдържание представата ни за президент на България. И с нашата подкрепа ние се надяваме, че той ще стане президент още на първи тур. И накрая, благодаря на всички, които не се оплашиха да застанат заедно с нас, да застанат с имената си и с лицата си и в първото ни предложение за кабинет, и във второто ни предложение за кабинет. Уважаеми колеги, най-искрено ви благодаря. Благодаря на парламентарната група на Има такъв народ и разбира се, на всички наши съмишленици, приятели и участници в това, което правим. Тази битка ще е дълга и ние ще я спечелим. Заедно.